Какво е това? Ще купуваме гласове. Само такова не бях купувал още. Джаро влиза в парламента. Не ми харесва тази работа, братле. Що? Какъв е проблема? В България няма нищо по-лесно от това да купиш няколко гласа. Режисьора, нали знаеш, че това няма да го направя дори и на кино? Куката гласове не купува. И кажи на сценаристите да мислят като пишат. Какво пречи в тази държава се направят и честни избори най-накрая? Стоп! Живота няма втори дубъл. Няма и пренаписване на сценарий. Един път изгубиш ли достоинството си, връщане назад няма.